Сега ще ви запозная с предстоящото за този ден, което излезе до момента. В агенция Фокус съобщават, че от 14 часа в спортна зала Никола Станчев ученици от 5-те и 6-те класове на бургаските училища Найден Геров, Петко Росен и Константин Петканов и в комплекс Меден рудник вземат участие в обучение по безопасен интернет. Темата ще бъде и тема на разговора ни тази сутрин в сутрешния блок. От 18 часа в концертната зала на музикалното училище ще бъде представен проекта Едно училище на 55. Този проект се осъществява в рамките на програмата на концерт в сряда. От 19 часа в Бургаската опера пък ще бъде представен гала-концерт, където ще прозвучат най-известните арии и дуети по света. Сега очакваме в студиото и нашите гости по темата. Както вече ви казах, Георги Деведжиев ще бъде тук. Той е създател на една от най-успешните платформи по интерактивна работа за деца в България. А разговорът ще бъде по темата "Кой е срещу мен в мрежата?". Този въпрос ще си задаваме все по-често. Всички ние, разбира се, които сме там, в социалната мрежа, в интернет, но проблемът касае най-силно нашите деца. Към тях е насочен проекта на телевизия Канал 0 и на община Бургас. Останете с нас. Това е Добро утро, Бургас. Продължаваме с гостите ни тази сутрин по темата "Кой е срещу мен в мрежата?" Една тема, за която говорим вече няколко пъти, доста отдавна, по проект, който стартира именно в Канал 0 с подкрепата на община Бургас. Тази сутрин имаме късмет и ръководителя на проекта от страна на Канал 0, Мария Салабашева, наша колежка, но в случая като ръководител на този проект да бъде тук. И както вече анонсирах, Георги Деведжиев е в студиото. Здравейте и добре дошли и двамата. Георги Деведжиев е създател на една от най-успешните платформи по интерактивна работа с деца в България. Така ви представи Мария. Сега ви давам възможност да обясните какво означава това. Каква е тази най-успешна платформа за интерактивна работа с деца? Това, което правим ние, правим успешни лагери, в които децата да могат да играят всички заедно, т.е. да ги извадим от интернет пространството и да им дадем възможност да комуникират директно един с друг. Тоест, играйки в тези игри, те получават увереност, отборен дух, тренират всички тези неща заедно в най-различни видове игри. Като игрите са с различна насоченост. Има игри, които имат повече адреналин в тях, по-екстремни са. Други игри са такива, които изискват повече смелост, да кажем, игри, в които се изисква логика и така нататък. Те през цялото време могат да се упражняват в това, под формата и на игра. И да доказват и реализират себе си по един различен начин. Оказва се всъщност, че зад сложното заглавие именно на тази платформа стои нещо много просто. Децата да се ангажират с нещо друго, да изявят себе си, да реализират себе си по друг, различен начин от този, който в крайна сметка ги привлича в виртуалното пространство. Или както Мария вчера се изрази, реалния живот срещу виртуалния. Така ли е, Мария? Да, точно така. Искам само да допълня, защото аз съм свидетел от първо лице какво се случва в тези детски лагери. 3-4 години аз и мои приятели водим децата си малко над Асеновград, в гората, в Родопите, където всъщност гецата, както всички го познаваме, това Георги ми звучи много официално, официално тежко, ние го познаваме като гецата и неговия екип. Той е направил една цяла система от приключения в гората, сред които ходене по въже, катерене по най-различни препятствия, изстрелване в въздуха като катапулт от една люлка. Нещо, което звучи дори стряскащо на пръв поглед, но децата, уверявам ви, просто го обожават. Няма човек, който да е отишъл при тях и после да не повтори.
Да, спомни си всъщност, кога ти за първи път започна да публикуваш в мрежата снимки от това атрактивно място. Знаем, че ти самата си увлечена така по по-екстремните преживявания. Да. И неминуемо си станала и така си прегърнала идеята и си станала част от тази платформа. Но нека разберем пък как тази платформа стана част от нашия проект, от твоя проект за Кой е срещу мен в мрежата. Искаш ли обаче първо да видим отново клипчето на този проект, за да ни разкажеш после то как стартира, как започна, как дойде идеята, просто да си припомним малко. Да, какво се случва до тук? А клипчето е използвано именно от това, което се случи вчера в този репортаж за Кой е срещу мен в мрежата, кампанията, която продължава в училищата в Бургас. Към нея се присъединиха учениците от 6-те класове на Петко Росен, Найден Геров в комплекс Меден Рудник. Вижте какво стана вчера и си припомнете клипчето за това Кой е срещу мен в мрежата. И във втория етап от инициативата, топ експерти от сферата на сигурността разясняват на учениците какво да направят, когато не знаят кой стои срещу тях в социалните мрежи и интернет пространството и към кого да се обърнат, ако станат обект на агресия или неприлични предложения. Кампанията е сред приоритетите на община Бургас в областта на образованието. Ние за втора година подкрепяме тази кампания и с местната комисия за борба срещу противообществените прояви на малолетни и непълнолетни също. Това е част от една по-голяма кампания на общината въобще за намаляване на агресията в училище. За да имат възможност да подадат сигнал до компетентните институции, инспекторът от отдел киберпрестъпления към ГДБОП Велислава Димитрова предложи на учениците дори личния си телефон, като ги увери, че биха могли да я търсят за съдействие по всяко време. Освен да разяснят какви са опасностите в мрежата, експертите предложиха на децата и ефективни решения как да се предпазят от хакерски атаки. Виждам, че споделят на родителите си, част от тях, или поне родителите са по-модерни и успяват да си комуникират правилно с тях, но вярвам, че за съжаление има и процент деца, които стават жертви и практиката го показва. Шестокласниците от двете училища участваха в дискусиите с интерес, като споделиха, че те и техни близки имат опит с недоброжелатели, не само в интернет, но и в реалния живот. На мен ми се е случило по месенджера да ми пращат покана. Къде уча, кои са ми учителите, кои са ми приятелите. Не давам никаква лична информация за себе си. Когато влизам във Фейсбука, понякога се притеснявам дали няма някой да влезе и да ми хакне Фейсбука, защото мои приятели се ме излъгват. Преди седмици звънаха на майка ми и я питаха как са имейлите, името, Фейсбука и всичко, което може да има профил. Кампанията продължава и в училище Константин Петканов, а в практическата й част предстои шестокласниците от трите училища в Меден Рудник да се обединят в отбори, за да усетят в реално време какво е усещането да бъдеш в екип. Нещо, което много от тях забравят заради навика си да стоят с часове в мрежата. Това се случи вчера. А днес проектът продължава и Георги ще се срещне отново с тези деца, които ти нарече големи сладури. Как ти се видяха? Какво е отношението им към този проблем? Техните коментари, как ги оценяваш? Предполагам, че за тях е много интересно. Повече от тях осъзнават какво се случва в мрежата. Голяма част от тях. Идеята е днес да им покажем, че могат да бъдат отбор. Тоест, можем да ги обединяваме по различни начини, като сме подготвили за тях няколко игри, които вървят последователно с последователна ескалация. И започнем с една логическа игра, една игра, която изисква общото участие на целия отбор и накрая завършим, последната ни игра е малко по-екстремна. Изкачване на височина, да кажем, порядъка на 2-3 метра с осигуровка алпийска, която вчера закачихме в спортната зала и смятам, че ще бъде много интересно за децата.
Ти с тези снаряжения ли се движиш из страната? Изключително дойдохме по покана на Мария, дойдохме с един бус инвентар, за да може да забавляваме децата максимално. Ние ще останем в залата, колкото ни позволят, съответно, нали, докато е свободна залата, за да може всички деца да опитат, да съберат смелост и да участват в тези игри. Колко души сте? Осигурена ли е безопасността? Много е важно това. Със сигурност е осигурена безопасността. Иначе екипа ни, който присъства днес в Бургас, сме 7 човека. Какво ще се случи в спортната зала? Да знаят родителите какво ще ги привлечеш там? Чудесно. Децата са добре дошли всички. Всеки, който има свободно време, е добре дошъл в залата. Започваме с изграждане на една кула, играта се нарича Дженга. Тя е с кула от дървени плочки. Ще играем в вариант, в който трябва да изграждат по-голяма кула децата, вместо да я бутнат по-бързо. Ще има лимит във времето, тъй като очакваме да има около поне 200 деца. Да, горе-долу толкова. 200 деца. Ще ги разделим на отбори. И това ще бъде стимул, за да могат да покажат на случайен принцип, когато създадат отбор, дали могат да побеждават. Тоест да използват всички качества на всеки индивидуален играч в отбора, да ги използват в отборния дух и да върват напред. На каква възраст са долу-горе децата? Очакваме деца 6-ти клас. От 3 училища. Това беше посочено в информацията. Пак да ги кажем, Петко Росен, Найден Геров в комплекса, Меден Рудник, Константин Петканов, средно общо образователно училище също ще вземат ще се включат участие в това обучение по безопасен интернет, което е малко подвеждащо, защото си мислят хората, че вероятно на компютри ще се работи нещо, а всъщност те стават абсолютно различни неща. Да уточним още. Защо е толкова важно, всъщност през цялото време повтаряш, децата да са заедно, децата да работят в екип, децата да постигат така заедно целите? Видно е, че трябва да се обединяваме. Видно е, че децата в тази възраст те не могат да работят все още заедно. Нали, голяма част те се разделят на различни принципи. Тези срещу онези, нашите срещу вашите. Това продължава така и подобно на възрастните. Възраст. Абсолютно. Те са копират модела на възрастните до голяма степен. Идеята е в нашата работа е да наистина да им дадем нещо по-различно. Наистина да опитаме да ги приобщим, да заработят заедно. Това съм сигурен, че ще има ефект в последствие в живота. Да, и тук наистина включваме Мария, за да попитам, всъщност наистина това противостояване ли е на това, че социалната мрежа ни разделя. А ето този проект иска заедно, в екип. Разделени ли социалната мрежа и въобще така, това виртуално пространство, в което се вкопчваме? Може би това е едно от средствата, които помагат това разделение да се случи. Според мен причината е преди всичко в нас самите. Тоест, ние търсим някакъв вид комфорт в ежедневието. Ние го намираме в интернет и намираме този комфорт предимно защото сме сами, никой не ни пречи. Там сме силни, там може да сме дори анонимни, можем да кажем каквото мислим, нещо, което не винаги не се отдава в реалния живот. Което до някаква степен е хубаво. Но, точно така, но всяко нещо си има и обратна страна. Именно за това решихме, че 6-ти клас, след като се консултирахме и с някои от директорите на училищата, са именно най-проблемната възраст. В 5-ти клас казаха директорите, те идват от 4-ти, имат повече преподаватели, имат оценки, имат повече хора, се занимават с тях по различните предмети. В 7-ми клас те се готвят за кандидатстване. 6-ти клас е момента, в който те ги изпускат. Както сподели директорката на училище Найден Геров, където бяхме вчера, тя каза, знаете ли, отвратих се от интернет, отвратих се от социални мрежи, от всичко, цяла нощ. Те се обиждат във Фейсбук, правят какви ли необидни коментари и на сутринта в училище идват и започват да се саморазправят. Това, за съжаление, вместо да си намериш приятели, и то истински приятели, ти изведнъж ставаш дори неволно жертва на подигравки на твоите съученици. На тази възраст, 12 години, те вече се чувстваш достатъчно самостоятелни, за да вземат собствени решения, дори в интернет, да позволят някой да стане
от тяхната мрежа с приятели, когото не познават, дори да си уредят среща с някой. Просто те така без да кажат на родителите си. Но от друга страна те са деца. Именно за това много от тях стават, за съжаление, жертва дори на изнудване, както стана вчера ясно и от миналите лекции. Тук е, може би, времето да спомена, че това е втория етап от този проект. Ние започнахме в началото на учебната година в училище Братя Меладинови. Тогава стартирахме така с шефа на отдел киберпрестъпление към ГДБОП Явор Колев. Той показа на децата едно филмче с реални случаи, където деца са били изнудвани от педофили или хора, които искат пари от тях, тъй като по някакъв начин са ги манипулирали. Те да направят нещо, което ги така дискредитира в пространството пред техните съученици, пред техните родители, и тези деца са в ужас. Именно тогава те усещат, че все още са деца. Все още не могат да се оправят в такава ситуация. Да вземат решение, да разпознават опасността. Да. Шефа на полицията, директора на ОДМВР Бургас, инспектор Калоян Калоянов, спомена на една фокус среща с кмета, че всеки месец растат оплакванията за тормоз в интернет, за агресия в интернет. Какво се случва? Значи, изтърваваме нещата. Много наистина звучи така доста стряскащо, защото всички ние знаем, чували сме наистина за така начина, по който децата използват социалните мрежи да се себеутвърждават, наранявайки другите, критикувайки, подигравайки се, уязвявайки ги. Но за такъв мащаб наистина и размер на нещата, аз си признавам, че така сега разбирам. Това е наистина най-опасната възраст, началото на тинейджерството, на пубертета, когато децата се формират и търсят себе си и тогава са склонни да изявят тази агресия. То всъщност какво се оказва? Че до голяма степен там се акумулира тази агресия. Това, което ти каза, цяла нощ в почивното време те се обиждат, правят какви ли не. Хейтват се. Скриването зад монитора им дават възможност да го направят това, като се скрият зад клавиатурата. Да. И всъщност вече наживо, в реалния живот, когато се видят в училище, започва и реалната агресия, реалната физическа, буквално саморазправа. Колко новини сме изгледали през последните месеци, вече години, заради спор, заради момиче във Фейсбук, отиват и почват да се стрелят, да се ръгат, да се бият в болница, това влизат през деца. последния месец беше просто особено наситено с подобни събития. Все правим стратегии, все пишем в министерствата всякакви препоръки и предписания, а всъщност проблема ескалира. И това наистина трябва да се направи нещо. Аз искам да се върна още малко назад, за да попитам теб лично как те засегна този проблем, за да насочиш вниманието си към това. Ти имаш дъщеря, прекрасна, умна, обаче тя все още е далеч от тази възраст. Перспективата, която стои пред мен като родител и моите приятели като родители и това, което виждам около нас, дори в нашия нюзрум. Ние имаме колеги с деца на тази и над тази възраст, какво ли не сме чули и видели. Стори ми се редно да не се подминава един такъв проблем, ако може да се направи нещо. Това нещо стана така двигателя да инициираме тази програма. Много благодарим за подкрепа на община Бургас, защото този проект е част от по-голяма стратегия за ограничаване на агресията. В училище осъществяваме го с помощта на няколко наши колеги, които работят в БНТ. Надя Обретенова, Деси Маркова. Те също са част от нашия екип. И заради това от различни точки. Аз по тази логика се сетих, че ние трябва да свързваме градовете по този начин. Хора, на които им пука, в крайна сметка. Това е причината Гецата Георги днес да е тук с своя екип. Исках само да уточним, Мила, твоята дъщеря участва в клипчето, което популяризира проекта на различна възраст. Там има деца, които са малко по-малки от въпросната възраст, която коментираме. Но проявяват ли те вече някакви признаци на тази пристрастеност?
вероятно... Някои от тях са виртуози. Някои от тях са виртуози в компютърните игри. Някои от тях вече си имат профил във Фейсбук на 7, на 8 години, което няма нищо лошо. Но агресията се промъква през тези неведоми... Невидими вратички, да. Точно. Има групи, чат групи в Viber, което е много популярно приложение. Всяко дете, което играе на игра, има смартфон, има приложението Viber. Дори си спомням... дете на наш колега беше супер разстроен от това, че някой непознат, който е чрез друг приятел в тази група започнал да обижда и така нататък. Тоест, те започват да се сблъскват с това. Лошото е, че обръгват твърде рано и си мислят, че те така стават големи твърде рано. А всъщност, както споменаха и специалистите по киберпрестъпления, те са едни безпомощни деца и в сайтове, на които те мислят, че се доверяват, както стана ясно един сайт, животното.com, където деца споделят своя опит как се грижат за своите домашни любимци, е изловен педофил с 153 различни профилни снимки в именно това интернет пространство. След малко ще продължим с киберпрестъпленията, тъй като ти имаше възможност да комуникираш с няколко експерта от там, включително Велислава Димитрова, инспектор в отдел киберпрестъпления, която не успя да дойде тази сутрин, но ти може да разкажеш конкретни случаи, защото аз искам да попитам и Георги, какъв е пък твоя сблъсък с проблема? Кога и откъде? Видно е, че децата са наистина, както каза Мария, са виртуози във виртуалното пространство. Няма дете, което да няма смартфон, таблет. И въобще мога да ви кажа, че от опита, който имаме, виждаме, че децата идват с изключително скъпи играчки. По време на нашите лагери особено. И да, нещото, което също исках да кажа е, че крийки се зад клавиатурата, те могат да бъдат всеки. Но игрите, които ние им предоставяме, е да бъдат себе си, за да могат да застанат със собственото си лице, със собствените си действия, със собствените си мисли, да покажат какво могат и какво всъщност ние ги стимулираме да постигнат неща, даже които те не подозират, че могат да ги постигнат. Да, в много училища вие ходите в Хасково, в Димитровград. Разбира се, почти имаме контакти. Почти в региона явно обикаляте с... Да, в цяла България по-така концентрирани са ни Южна България градовете. От кога започнаха тези турнета? От кога... как създаде 8 година работим вече. По-усилено работим последните 4 години, за да наберем скорост. Имаме много партньори и приятели. Имаме страшно много приятели. С Мария как се събрахте? По същия начин. Дойдоха случайна група дете от Бургас. Той разбра колко сме луди. Ние ги наричаме група Адреналин, Бургас. Да знаете, че си имате такава група в града. И това са хора, които дават мило и драго децата им да се измъкнат оттам. Да бъдат на чист въздух. Аз познавам и другите неща, които правят, не само това. Ние вече сме доста близки приятели във времето. И те правят всичко възможно децата им да растат в благоприятна среда. Като голяма компания, която децата са на близка възраст, да кажем, плюс-минус 4-5 години. Да, точно. И правят всичко възможно децата им да живеят в благоприятна среда. Да имат нещо, което те деца нямат сега. Да, което нямат. И това исках да попитам. 8 години вече не са малко време. Дали имаш и обратна връзка от някъде? Как променят ли се децата? Измъкват ли се? Има ли спасение? Това ни дава възможност да участваме в тази благородна кауза, която всъщност ние съчетахме бизнеса с това, което е изключително голямо удоволствие да правим. Тоест, ние шегувайки се в екипа, си казваме, че нашата работа е най-добрата на света, просто по цял ден си играем с децата. Наистина така е, но имаш... Силата ни, която черпим от тях, ние, което ползваме, е това, че се докосваме до тази чистата детска обич. Те не са преднамерени, изключително чисти, много директни в отношенията си. Те могат да кажат, примерно, изглеждаш дебел. И ние не можем да се убием от това. Те са изключително директни, да. И не са все още опорочени.
това, което всъщност ни дава сила да продължаваме да го правим, е, че виждаме, всъщност вече имаме тинейджери, които са станали по 10-11 клас във времето, познаваме ги от ранна детска възраст и виждаме как те наистина успяват наистина може да ги извадим от тази среда. Нали, като почнем сега говорим, сега в момента говорим за 6-ти клас, но искам да ви кажа, че пък следващия диапазон там, като стана 10-11 клас, когато започнат да опитват, те и по-рано почват да опитват по-екстремни спортове. Не само, в смисъл, живота им предоставя възможност да се докоснат до алкохол, до опятия и така нататък. Другите, изкушения. Виждаме как това им е въздействало във времето. Но вече имат имунитет, така да се каже. Ваксината е поставена. Имаш ли понякога усещането, че променяш света? Защото тези деца са така бъдещия свят. Защо не? Говорим си даже един да приобщим към нашия, да кажем, отбор. Ние вече сме спечелили част от битката. Точно така. Аз няма да забравя. Има толкова истории са ни разказвали за деца. Примерно идват деца, които не всички искат да бъдат приобщени. Има някои, които се крият и които пушат. Да. И той ни разказа веднъж една история. Така ли пушите? Давай с цигарата, започвай клекнал да изкачваш стълби. Обаче искам да пушиш. Нали така беше? Като искат да пушат, не е проблем. Да. Пуши, обаче се изкачва и по стълбите в клекнало положение. Ама не мога, не мога, нали, се пуши, давай, пуши. Нали, всякакви такива... предизвикателства. Точно така. Тоест не да се бяга или да се конфронтира по някакъв директен начин, който децата да се капсулират и да се затворят. И тук веднага да попитам какво ви е мнението пък за забраната на технологичните устройства в училищата. Ето, с забрани, с натиск, с... Това е глупаво. За мен това е глупаво. В някои държави казват, дава резултат. В Япония, например, са им ги прибрали вече и няма право. Японците са друга бира. Японците изобщо са друга култура. Те са свикнали да бъдат империя от векове. Те са свикнали да се подчиняват на заповеди, докато в Европа, в така наречената демокрация... В частност в България пък. Да, където правилото е, че няма правило. Правилото е, че няма правило. В Испания имаше такава заповед. Там също го разбирам, защото там пък те са силно католици. Там също са много силни, са впрегнати в подчинението на авторитета. Църквата там все още е много силна. Но това е глупаво, защото технологиите, тяхната добра страна, всъщност ни изстрелват напред. Да. В едно училище, добре, окей, ще го затвориш назад към природата в лошия вариант. Тоест ще му ограничиш достъпа до това. Ти му отнемаш пак бъдещето. То е същия резултат. Питам ви, да, за да не си помислят пък някои хора, че сте някакви хора, които искат наистина да върнат назад времето и да спрат децата изобщо да използват технологиите. Ние също ползваме Фейсбук и всичките благинки, така да кажем, благинки на съвремието ни. Напротив, нали, не трябва да звучим като, примерно, дядо ми, каква е тази музика, дето слушаше, да знаеш какво беше валс едно време. Конфликта между поколенията. В никакъв случай, напротив, наистина трябва да се ползват технологиите, но всичко трябва да бъде разумно. Като си мисля, че най-важно е семейната среда. Тоест, не може да обвиняваме институции, училища, директори, този, онзи. Ние всъщност ние нищо не правим, единствено обвиняваме и мрънкаме. Крайна сметка, това, мисля, че вие преди малко точно потикнахте тази посока да мислим, какво си говорим глупости, действаме. Трябва да действаме. Да се пишат стратегии и предписания. Целият проект трябва просто да се действа. Един да спасим от тези 200 деца, вече е плюс. Така е. То, за съжаление, до голяма степен и родителите трябва да се спасяват, ама това е една друга тема. Винаги трябва да се започне от децата, защото, за съжаление, нямаме традиции в тази посока и предизвикателствата поникват в движение във времето, затова трябва да се реагира бързо. Сега може би е времето да покажем и нагледно вашата реакция. Един репортаж, в който така се вижда твоята работа, Георги, и на твоя екип. Нещо, което ще се случи и днес. 14 да видим този репортаж.
След успешния си старт през септември, кампанията "Кой е срещу мен" в мрежата продължава в още 3 бургаски учебни заведения. Въпросите и проблемите относно сигурността на децата в интернет ще бъдат дискутирани в училищата Найден Геров, Петко Росен и Константин Петканов в комплекс Меден рудник. Освен лекции за възможните опасности в интернет и информацията, която генерират за себе си в мрежата, този път учениците от 6-ти клас в 3 училища на Меден рудник ще преживеят нещо съвсем различно. Те ще разберат от първа ръка какво е да бъдеш част от екип с помощта на създателя на една от най-успешните платформи за интерактивен тимбилдинг за деца в България. Изграждането на отбора е сблъсък на характери. И всъщност ние се стремим да изглаждаме отношенията, като изцяло се стремим да поддържаме така добро настроение, положително мислене и въобще правим всичко за отбора, един за всички за един. Воден от един единствен мотив – любовта към децата. Изгражда цяла система от приключенски и логически предизвикателства в гората над Асеновград, като основната цел е мълчуганите да тестват своя кураж, интелект и способност да се доверят на екипа, който създават там на момента. С екстремното преживяване получаваме много адреналин и самото преживяване е доста по-силно емоционално. Това ни дава възможност да изпитаме съвсем различни чувства, докато сме в екстремното преживяване. Оттам насетне всичко е чувство и удоволствие от работата. Да се работи с деца не е лесно и нерядко трябва да се справяме с трудни характери, заявява Георги Деведжиев. Когато видим, че има деца, които не искат да участват в игрите, търсим най-различни мотивации. Като мотивацията е основно, участвайки в играта, те допринасят за развитието на отбора. Тоест отбора побеждава, когато участват всички и когато всички се стремят към победата. Срещата между шестокласниците и екипа на Георги Деведжиев ще се осъществи във втория ден от кампанията "Кой е срещу мен" в мрежата. Интерактивният модул ще се проведе от 14 часа на 9 март в спортна зала Никола Станчев в Меден рудник. Наистина много атрактивни предизвикателства видяхме, дори леко стряскащи, но увериха ме моите гости тук, че това само така изглежда на кадър. Всъщност безопасността е гарантирана и всъщност изобщо не е страшно, а само е забавно, запомнящо се, завладяващо. Страхотно изглежда. Мария, ти спуска ли се по всичките тези атракции? Поне. По два пъти поне. Всяка година. Да, не е само за децата, това е и за големите, както казахме, и родителите. Но много често децата, които се притесняват в първия момент, даваш добър пример, като се качваш, нали, тези възрастните, нали, ние се качваме, което значи, да, и аз мога, няма такъв проблем. Може. Даже мама може, да. И наистина изглежда много завладяващо този адреналин. Да. Да кажем още нещо за безопасността. Нямате до сега никога никакви инциденти, всичко е гарантирано. Надяваме се да нямаме никога инциденти. Разбира се, всичко се тества преди да започнем. Наистина нямаме деца, които са ударени по време на игрите. Дори никога. Леко. Не, няма. Няма деца ударени, със сигурност екипировката се подменя когато е нужно. Така че просто се следи и контрола е гарантиран. Да. Видяхме тук обаче тези големи дървета, тук не разполагаме с тях в Бургас. Нищо. В залата, която е в Меден рудник, има страхотни метални колони, където да се закачим, така че всъщност и днес няма да бъдат чак толкова екстремни игрите, да не се притесняват родителите и ръководителите на групите. Ще бъдат по-адаптирани, така да се каже, за начинаещи. Колкото е екстремни, да. А само на открито или закрито, как ще се проведе? Ще бъдем в залата, тъй като бяхме сигурни какво ще бъде времето. Иначе бяхме подготвили втори вариант, който ще бъде на открито, но следващия път. За сигурно играем на сигурно, да, следващия път.
А кога ще е следващия път, Мария? Как вървят нещата? Вървят нещата към третия етап на проекта. Поне така стана ясно вчера, след приключване на лекциите в училище Найден Геров. От община Бургас продължават да включват в стратегията си нашия проект и трета година ще продължат да ни подкрепят, което е хубаво. За сега ние сме преминали вече 4 училища, просто да ни чакат по кварталите. Да. В Славейков училищата, в центъра и така нататък. Хубаво е, когато се започне нещо, то да не се прекъсва, да се премине по целия път, точно така, и да. И да се разширява в други градове, като имаме индикации, че това наистина ще се случва, тъй като проблема не е, разбира се, само в Бургас. Има така доста добри заявки от училищата в София, като кмета на София дори изразил желание Йорданка Фандъкова да Софийска община да спонсорира направата изработването на приложение за смартфон, което да съдържа именно тези бързи начини да се свържеш с съответната институция, ако станеш обект на агресия или ако някой те заплашва, или ако някой се опитва да те манипулира или изнудва. Чрез това интернет приложение или ако станеш свидетел на нещо такова, това приложение да бъде в помощ на децата и да подадат бърз сигнал към съответната институция, която е отговорна. Много добра идея, наистина, защото ето тук е може би момента да се върнем накратко към киберпрестъпленията. Там какъв е ангажимента на полицията и по какъв начин помагат, по какъв начин ти имаше възможност с експерти от ГДБОП да комуникираш киберпрестъпления? Това е една безгранична територия. Именно, те имат много по-сериозни, може би, задачи, защото то не е несериозно с децата да се занимаваш, но едва ли стигат до там. Те стигат до там, когато става въпрос за тежко криминално престъпление. Да, чак тогава, което е късно. Което всъщност и за съжаление се и случва. Разбира се, приоритет и доста по-голяма отговорност за хакерските атаки, всички тези неща, които възрастни правят на възрастни. Но като погледнем какво възрастни правят на възрастни, това какво възрастни правят на деца, просто да украсим красивото. Това е просто една кула вавилонска, която няма край. И за това от киберпрестъпления също приветстваха това всяка помощ. Те приветстват всяка помощ, защото никой не може да се справи. И големи държави с много повече ресурси в тази област, хвърлени в тази насока, трудно се справят. Какво означава? Нали? Но доколкото така разбирам, в България много добре се справят специалистите. Тоест не сме назад, напротив, добре сме и комуникирайки с Интерпол и с всичките съответни институции в европейските държави, всъщност нещата стоят добре. Вярвам го, защото нашите IT специалисти изобщо, че ако щеш и хакерите ни, и те са на много високо ниво, дори в така отрицателна посока, в негативен план също се проявяват по цял свят. Така че вярвам, че и специалистите, които са в полицията, са на достатъчно добро ниво. Но ти много добре го каза. Всякаква помощ е добре дошла. Това е проблем, който по целия свят може би е неуправляем, не се знае. Наистина, откъде, как, на къде ще се развият нещата, какви нови проблеми ще възникнат. Затова, може би, пак се връщаме на това. Това, което можем да направим ние, самите. В семейството, в училище. Без да бъдем конспиративни или така да навлизаме в някакви тъмни теории, но още в средновековието един гениален ум, наречен Макиавели, го е казал: разделяй и владей. Тези хора, които са разделени в компютрите си, нали, колко по-лесно като подадеш една информация и те вече са подвластни на нея. Да светнат очите като зомбирани. Заедно сме по-силни, разделени сме слаби. Толкова е просто. Ето, с това започнахме и с това да завършим. Георги, отговора на въпроса, който ти задал, защо е толкова важно децата да се учат да бъдат заедно? Защото, както Мария каза, заедно сме по-силни. Заедно сме по-силни. Ти в каква посока продължаваш? Ти си част от проекта Кой е срещу мен в мрежата? Проекта е част от твоята платформа. Как ще се развиват при теб нещата?
Продължаваме да работим. Ние обичаме да действаме. Ставате ли постоянни партньори? Ние сме готови да партнираме. Искам да ви кажа, че най-отговорно, че на целия ни екип Бургас ни стана любимо място. Страшно ни посреща тук Мария и целия адреналин, абсолютно. Така че готови сме. Всъщност това е благородна кауза. Готов ли си в София вече да стъпиш? Столицата да се сега да го поканят. Да, нали натам върват нещата. Кметът се е заинтересувал. С най-голямо удоволствие. Всяка малка победа ни води нагоре и напред. Да. Абсолютно. Аз си мисля, че наистина глупаво ще бъде да пропуснат тази възможност. Исках да попитам и Мария, всъщност училищата, хората, които искат да се включат, сами ли ви търсят? Не, всъщност тези три училища... Да ги призовем към активност, пък останали. Тези три училища, в които в момента се провежда втори етап, всъщност са по идея на заместник-кмета по образование госпожа Ананиева. Тя помоли, предложи във втори етап да отидем в Меден рудник, защото това е най-големия квартал, всъщност четвъртия по големина в България, по-голям по население от доста средностатистически български градове. Да. И за това ние сме там в момента. Винаги, когато започва нещо ново, ти трябва да се отвориш към хората, за да може после те да те потърсят. Така че ние сме все още в този етап, но не са ни върнали. Напротив, посрещат ни с облегчение и с благодарност. Добре е да поканим всички хора с достъп в интернет. Да, заповядайте първо в 14 часа в залата в Меден рудник и най-важното нещо е, ако нямате такава възможност, заповядайте в страничката ни във Фейсбук. Да, Кой срещу мен в мрежата се казва и там има информация за всичко, което се е случило до този момент. И за всичко, което ще се случва. Да. Благодаря ви за участието в сутрешния блок. Ако се питате кой е срещу мен в мрежата или по-скоро се притеснявате кой е срещу детето ви в мрежата, не пропускайте това събитие, а повече, както разбрахте, може да научите на Фейсбук страницата. Просто трябва да напишете, знаете, кой е срещу мен в мрежата. Тази сутрин в студиото срещу вас бяха Мария Салабашева и Георги Деведжиев, които работят по проекта Кой е срещу мен в мрежата и платформата за интерактивна работа с деца на Георги Деведжиев. Желая ви успех! Благодарим!